Глаголни времена. Глаголните времена, които ще разгледаме тук, са сегашно време, бъдеще време, бъдеще време в миналото, минало несвършено, минало свършено, минало предварително и минало неопределено време. Ще ги представим в табличен вид. За да ги запомним лесно, необходимо е да подредим глаголните времена в таблицата в посочения ред. Да направим заедно табличката. След като сме записали глаголните времена в съответните колонки, ще нанесем глаголните окончания и помощните глаголи за образуване на сложни глаголни времена. Тези окончания и помощни глаголи не се променят. И така, в бъдеще време да напишем в лявата страна на колонката 6 пъти ще. В бъдеще време в миналото да спрегнем глагола ща в минало несвършено време и да прибавим след всяка спрегната форма частицата да. В минало несвършено време да запишем от дясната страна на колонката глаголните окончания. Х, ше, ше. Хме, хте, ха. В минало свършено време да запишем окончанията х, няма, няма, хме, хте, ха. В минало предварително време от лявата страна на колонката да спрегнем глагола съм в минало време. Бях, беше, беше, бяхме, бяхте, бяха. А от дясната страна да запишем три пъти окончанието л и три пъти окончанието ли за множествено число. В минало неопределено време ще спрегнем глагола съм в сегашно време. Съм, си, е. Сме, сте, са. А в дясно отново ще напишем окончанията за единствено число л и за множествено число ли. До тук в нашата табличка намериха място глаголните окончания и спрегнатите помощни глаголи. Сега нека изберем един глагол и да видим как ще изглежда той в съответните глаголни времена. Глаголът пия. Попълваме нашата табличка и по вертикала, и по хоризонтала. Единствено число. Първо лице, сегашно време. Пия. Първо лице, бъдеще време. Ще пия. Първо лице, бъдеще време в миналото. Щях да пия. На практика попълваме едновременно първите три колонки. Изпрягаме едновременно глагола в сегашно време. Аз пия. Ти пиеш. Той пие. Първо лице е множествено число. Ние пием. Второ лице – вие пиете. Трето лице – те пие. В бъдеще време. Аз ще пия. Ти ще пиеш. Той ще пие. Ние ще пием. Вие ще пиете. Те ще пие. В бъдеще време – в миналото. Аз щях да пия. Ти щеше да пиеш. Той щеше да пие. Ние щяхме да пием. Вие щяхте да пиете. При спрежение в минало несвършено време откриваме основата на глагола. Пие. Пишеме 6 пъти по вертикала и не забравяме, че нямаме право да променяме основата на глагола. Аз пиех. Ти пиеше. Той пиеше. Ние пиехме. Вие пиехте. Те пиеха. Остава да открием основата на глагола в минало свършено време. Пи. Сега в нашата табличка ще напишем 18 пъти пи. И всъщност ще спрегнем едновременно три глаголни времена. Минало свършено време. Аз пих. Ти пи. Той пи. Ние пихме. Вие пихте. Те пиха. Минало неопределено време. Аз съм пил. Ти си пил. Той е пил. Ние сме пили. Вие сте пили. Те са пили. И минало предварително време. Аз бях пил. Ти беше пил. Той беше пил. Ние бяхме пили. Вие бяхте пили. Те са пили. Огледайте добре формите на глагола пия в тези 7 глаголни времена и запомнете, че в системата за съвместно използване на глаголни времена в преразказ, те се използват последния начин. А ако основното глаголно време е сегашно, помощните глаголни времена са бъдеще
минало неопределено време. Ако основните глаголни времена са минало свършено и минало несвършено, тогава помощни глаголни времена ще са бъдеще в миналото и минало предварително. Необходимо е да внимаваме при съвместната употреба на глаголните времена. Благодаря ви.